би ли позволила да запалим един бенгалски огън, предполагам, че обичаш? Да. Да, и да го използваме като символ на тази искрица и като един пясъчен часовник. В момента, в който изгори, ти да споделиш всичко до тук, което си преживяла и усетила. Ето, ще помогна да запалим тази искрица и да споделиш с две изречения своя разказ в момента, в който гори. Искрицата надежда, която получи, когато ползваш големия турмален килим и когато идваш тук в залата и правиш тези чудесни процедури. Да. Добре. Не те е страх, нали? Не ми е страх. Как се запали искрицата надежда при теб, Татьяна? Да, надявам се, че всичко ще бъде наред. Ще оздравея, ще продължа така да се радвам на живота, както сега. И радвам и благодаря много на вас, на целия екип, който се грижи за нас. И само тази грижа от вас вече позволява да оздравяваме ние по-бързо. Ние радваме се, като виждаме вас с усмивки, слушаме с удоволствие вашите песни и вашите пожелания към нас. Това е много ни радва и ние всички доволни сме от вашия екип. И щом идваме тук, значи всички ще... Какво се взе от... какво се взе от това? Килим и то след 5 посещения, 6 посещения, 5 или 6 посещения, аз след килим бях убедена, че ще има голяма полза. Свърши. А ползата? Полза? Имам полза, да, разбира се. Аз сега мога да вървя. Имам още болка, но не така.